тази болница работим цяла диагностика на глава и цяло тяло, с преференции, разбира се, към кардиологичните изследвания, които така или иначе не се правят никъде другаде в града и в региона от Варна до Пловдив. Скенер е 64 детекторен с последен модел на General Electric, който има неограничени възможности не само за съдова и сърдечна диагностика, а за детайлна диагностика на всякакви други заболявания. Прави тънки срезове. Това дава възможност след това с различни програми да можем да реконструираме този образ в различни равнини, да го видим под различен ъгъл, много близо до както изглежда нормално анатомично. Много по-високо ниво от апаратурата, която притежават повечето заведения в региона. Може да сканира подвижни структури, една от които е сърцето. Може да визуализираме точно кой съд е запушен, в кой сегмент и съответно да се приложи терапия, която да е животоспасяваща. Колкото по-навреме стане това, толкова по-добре. Всяка секунда е важна.